Шишка Златна, много ти благодаря за това, което си ми написал. Направо си страхотен. И си е вярно да ти кажа, ама се дразни днеска. Имах един подпис, само че махам обувките. Имах един подпис и нали, вече се радвам такава, направила съм си един подпис, супер съм си. И отиваме и оня ни е дал грешни детайли. И такова. И се връщаме, той е запечатал прозорци, всичко, гаси лампи, всичко, дал ни грешен телефон. Не може да му се обадим, да го питаме. И направо много се разочаровах, както и да е. А тая Клоуи, днеска толкова се зарадвах, защото сам не беше в отбора. Не ни беше тим лидера, тая Клоуи беше пак, но се зарадвах някакъв, защото мен си говорим с него много. Още такова, имаше една друга Джейд, която е синият тим лидер, което означава, че е на 3 позиции над тая Клои, защото TL4, TL4 демек, пък тая Клои е TL1, тим лидер, но имах най-ниското на дъното. Не, ние сме на дъното, но след нас е тя. Мисля, тим лидерите е тя на дъното. И такова. И нали, тая беше пратена днеска другата, защото да помага нали, на Клои, че да... Защото в миналата седмица, тук ни беше тим лидер, не е взел никакъв подпис. И да, обаче те двете си говореха през цялото време и някакви си ходеха заедно и си ходеха заедно по врати навсякъде. И което не дражда така, защото тя не е тим лидер, трябва да се грижи за нас. И да ни казваме къде ходим план 2. По едно време с този Джеймс, който други е нов, той е някакъв 30 годишен, но да, не нов. И той е нов. И бяхме тотално загубени, не знам вече откъде да тръгнем, какво да правим. И той е сам, нали ни каза къде да ходим, какво да правим. Което си беше много добре, защото ние абсолютно не знаехме какво правим. И той ни беше като тим лидер. И накрая отива нали, да ги потърси, защото вече свършихме нали, място там, където бяхме, свърших къщата зомба. И отиваме да ги потърсим. Не, той отиде да ги потърси, ние нали, продължихме да чукаме пътя. Нали, тъма няколко секунди, буквално след като той замина, те Клоуи и Джейд създават някъде. И викат къде е сам. И ние викаме, нали ме отиде да ви търси. При което аз в този момент не мога да му кажа, че тук. И той идва. Веднага, нали, даже го видях, нали, по телефона говореше такъв идваше. Веднага го видях. Което тая Клоуи започва да му крещи, ти какво правиш, все едно ти си тим лидер, не си, ти днес си един обикновен, нали, хоум фундрейзър. И такива неща, да му крещи, което той много се ядоса. Естествено, че се ядоса, защото тя още като бяхме в влака за пътя на там, постоянно му ромваше авторитета и постоянно го правеше нищо, защото той се опитваше да ни, нали, тя искаше да ни чуе речта на всички. И нали, той ни даваше някакви съвети, които съвети бяха много добри. Обаче тя не оставя, сега аз ще се оправя с това, ти тук не си тим лидер. Постоянно нали, някакви такива неща му говореше, което айде, нали, вярно тим лидер е хубаво, ама не трябва да му говори така на него. Защото все пак всеки си има нали, различен опит и неговите съвети бяха много добре, все пак си ги следвам. И така. И тя обаче нали, някаква така много дръпнато се държеше. Той накрая се разкрещя и тя така, ти няма да крещиш, такива неща, като ние с Джеймс, аз не мога